С един въпрос, който е изключително важен от един от пациентите, доктор Гаврилова, защото вие сте хирург. Кой извършва оперативното отстраняване на меланома? Безопасно ли е то и какво представлява? Знам, че има много случаи между пациенти, където са се доверили не както трябва, не е имало добър контрол, хората не знаят предварително, отиват просто при първия дерматолог и след това е имало доста големи проблеми. Затова, моля ви, този въпрос мисля, че от пациентите е много важен. Сега, по отношение на оперативното отстраняване на меланома, това е една широка дискусия, която сме водили много пъти с нашите приятели дерматолозите. Наистина дерматохирургията е разпространена в България, тя съществува и имаме много добри дерматохирурзи, които в така специализирани болници отстраняват различни образования. Това са наши приятели и партньори, с които работим. Разбира се, когато става дума за меланом, дерматолозите са с повишено внимание и насочват към онколог, хирург, онколог, изобщо към онкологично звено. Защо? Защото е много важно, когато се запознаем с това заболяване на ниво клинично подозрение, ние да изградим план не само как ще бъде опериран, а какво очакваме като прогноза при този пациент и какви стъпки ще следваме. Именно заради това говорим за мултидисциплинарност. Винаги взимаме решенията заедно. Не само еднозначно хирурга, не само еднозначно онкодерматолог, а се събираме в екип. Тези така наречени мултидисциплинарни бордове, онкокомитети. За мен лично правилното и така както са ме учили и смятам, че предаваме знанието и нататък, когато имаме диагноза меланом, тя предварително да се обсъди. Какво очакваме? Всеки един опитен онкодерматолог, смятам, че доктор Шалманова ще ме подкрепи, много добре се ориентира клинично от вида на меланома, какво може да се очаква като негова потенциална туморна дебелина. Съответно, можем да предположим дали при този пациент има риск за засягане на лимфни възли или не. Независимо от това, първата стъпка при отстраняването трябва да бъде икономично, защото ние така съхраняваме лимфния дренаж на пациента и можем да му предложим това, което в цял свят се прави за адекватно стадиране, а именно стадиране на лимфните възли посредством оперативна техника. Тази оперативна техника се нарича сентинелна биопсия. Да, неприятно е, защото това е вид операция, но в цял свят това е стандарт, който ние сме длъжни да следваме и да използваме.